Здравейте, започваме нов запис. Ще разгледаме урок, който покрива логическата функция if в Excel, а също така логическите функции AND и OR. Сега, тази тема, този урок се води към 11 клас на издателство Domino, първи модул. И вече функцията if, тя е учена до сега, но тук ще направим просто един бърз преглед или нещо от това. Само тук за момент да спра записващия софтуер, да го минимизирам записващия софтуер. И така, плана, по който ще се водим, ще разгледаме тук как работи функцията if въобще, как работи, после ще разгледаме тези готови файлове, които ги взимаме от материалите на учебника. Аз ще пусна линк, дано да не забравя, ще кача в коментарите линк в YouTube под видеото, който е свободен и води към където са качени материала. То вероятно е към сайт към самото издателство. И може би е сайт, който обслужва няколко издателства, защото и други има качени там материали. И ще могат да се свалят материалите. Значи това става дума за... Аз ще напиша вътре как се достига. Мисля, че трябва да 11 клас. В случая... Да, тук пише към кой урок е. Отваря се 11 клас, модул 1 и в модул 1. И примерно в случая на... Ако ви трябва файла оценка XLSX, той се намира в папката урок 5 и оттам вие може да го свалите. Така, аз ще ги опиша тези неща в... само да не забравя. В коментарите към видео. В допълнителното обяснение там към видеото. Описанието. Ами, добре, да започваме. Как работи функцията if? Значи... Ето така. Отваряме един екселски файл. Просто стартираме някакъв произволен workbook. И в една клетка, за да въведем функция, натискаме равно, след което пишем if. Само че трябва да сме на английски. If. И от подсказките, всички, които започват с if, излизат. Аз съветвам да се използва сега да се натиска Tab и функцията се зарежда вътре в клетката. И тук може да разгледаме аргументите. Ако скролвам малко да увелича. Добре. Тъй като съм в режим на въвеждане на формула, в момента не мога да увелича, след малко ще го увелича. Функцията if взема 3 аргумента и тези 3 аргумента са следните. Първо очаква logical test, ето къде е тук. Logical test. След който разделителя на аргументите, аз съм на български настройки, затова разделителя е точка запетая, както сме на английски настройки, ще бъде запетая. Втори аргумент, нека да напишем някакъв logical text, примерно, сега в момента ще напиша true, т.е. тази функция винаги първ аргумент е true. Иначе logical test, който трябва да върне true или false. Аз просто за момента само пиша true, докато минавам през аргументите. Натискам точка и запетайка и вижте как тук в подсказките отдолу се смени. По-тъмен стана втория аргумент. Какъв е втори аргумент на функцията if? Втори аргумент на функцията if е следното нещо. Да се изпълни или функцията да върне втория аргумент. Т.е. това, което тук напишем, реално ще се изпълни, ако първия е true. В нашия случай първия е винаги true, значи каквото напиша аз тук, то винаги ще се върне в този случай. И аз ще напиша просто тук сега един string. Примерно ще напиша this is true. Това трябва да се върне. А какво да се връща, ако затварям стринга, точка и запетайка. И сега минавам към третия аргумент. Какво е третия аргумент? Ако първия случайно върне false, да се изпълни третия аргумент. Това е идеята. И тук пак в кавички ще напиша this is false. Добре, затварям кавичките, защото е стринг, да го затворя. Затварям
скобата. Между другото, тази скоба дори да не е сложа, в такива очевидни ситуации Excel се досеща и сам ще я сложа. Натискам Enter и той върна This is true. Ами защо върна This is true? Защото всъщност аз написах като първи аргумент true. Тук няма въобще шанс да върне нещо друго. Той винаги връща втория аргумент, който в кавички ние написахме This is true и това и връща. Чай сега да увелича малко така. Окей. Сега ще променим формулата. Нека да сложим това, което тестваме, да го сложим ето тук. Примерно ще напиша true, ето така ще напиша. True, ето то го разпознава, защото е ключова дума в Excel. И ще редактирам формулата и тук вече вместо true, като logical test, логически тест, ще ползвам самата клетка, в случая клетката е 7. Аз ще кликна отгоре да се зареди. И съм готов. Натискам Enter. И сега, тъй като тук пише true, if ми връща this is true. Естествено, нали, ето, прямо тук горе. E7, ако връща true, да се изпълни втори аргумент. Ако случайно върне false, да се изпълни трети аргумент. Следователно, ако аз сега сменя тук и напиша false, ето, върна трети аргумент на функцията if. This is false. Така, това е бърз преглед. Може да направим тук такива, да покажем как работи с 0 единици. Примерно, ако е единица да връща да, или ако е 0, а ако не е единица да връща не. Абсолютно елементарно по същия начин. Примерно тук за теста, нека да сложим на единица. И тук ще изглежда така, равно. If зареждаме функцията. Logical test е да проверяваме какво има в клетката E9. Добре, точки запетайка. И, примерно, не, тук, извинявам се, обаче тук трябва да направя F9 да го сравня с единица, т.е. дали наистина съдържа единица. Сега искам да ви покажа, обаче тук използвам ситуацията да покажа нещо като трик в Excel. Забележете, сега ще натисна стрелките, вдясно на клавиатурата тези стрелки, с които се разхождаме нагоре, надолу, наляво, надясно. Ще натисна стрелка да се върна. Обаче най-вероятно няма да успея. Вижте какво ще стане. Аз като натисна стрелка, де-факто курсора се премести в клетката и той ми написа адреса на клетката. Ако продължавам да натискам, вижте как става. Ама аз искам вътре във формулата да го направя това нещо, не така. И какъв е начинът да го направя във формулата? Начинът е следния. Ако натисна еднократно клавиша F2. Ако натисна F2, сега аз това ще го изтрия и исках да се върна един ход назад. Сега забележете, натискам лява стрелка. И ето, сега успях да се върна, без нищо друго да правя. Отново се връщам тук. Сега, втори път натискам F2, за да се отърва се едно от тая опция. И сега, ако натисна лява стрелка, вижте какво ще стане. Ето, пак връща дефолтното поведение. Тоест, когато искате вътре в писането на формула да ходите с стрелките наляво-надясно, просто еднократно натискате клавиша F2 и то ви пуска в този режим, че стрелките вече действат вътре, иначе действат по дефолтния начин, който е в Excel. Окей. Така, значи, това го показахме. Ето сега натискам F2, за да мога да влизам вътре. И за да довърша логическата проверка, аз трябва да напиша F2 дали е равно на 1. Сега тук не знам защо Excel така са го направили. Нормално в програмните езици, когато правим проверка, примерно дали дадена променлива е равна на някаква стойност или на нещо друго, обикновено се използва двоен знак за равенство. Защото единичният знак за равенство е присвояване. Най-вероятно, в тази ситуация те са преценили от Microsoft и от създателите на Excel, че тук ние никога нямаме вариант, в който да се налага да присвояваме на някаква стойност на E9 и затова се използва единичен знак за равенство като сравнение. Но иначе в света на програмирането е с два знака равно, а пък в някои езици, примерно, които са некомпилиращи, които са такива скриптови езици, при тях има и проверка дали с два знака, има и с три, един след друг. Добре. Толкова за логическия тест в Excel. Значи тук пробваме дали F9 е единица и след което пишем сега в момента, ако е единица, примерно какво да върнем, и нека да върне пак единица. А ако не е единица, нека да върне 0. Що да не?
Ето така видим сега какво ще стане. Тъй като единица върна единица. Обаче ако аз тук напиша 5, какво мислите, че ще стане? Сега ще натисна Enter. Аз очаквам в клетката F9 да се появи 0. Да видим дали ще стане така. Да, ето така, точно така. Значи така се работи. Мисля, че вече това е съвсем ясно, още повече, че това нещо до сега е учено. Продължаваме с други примери. Сега ще видим в реално действие, като използвам един файл, който се казва Budget. Това е просто като готов текст. Това ще го затворя, няма да го сейвам. Аз този файл Budget го имам някъде тук. Само една секунда. Къде е тук? Отварям го. Мога да ви кажа, когато бавно отваря, защо се получава. Там нямаме. Да видя сега, ако го затворя и го отворя втори път файла. Ето, бави. Това в Excel много често се получава този проблем. И има решение. Трябва да са мисля, че беше в тем файла се изтриваха едни неща. Мога да го покажа. Може би в края на урока. Сега, ето файла Budget, тук сме го отворили. И каква е идеята? Идеята е следната. Имаме готови бюджетни суми и таблица, в която имаме отгоре заглавна хедерна част, дейност, нали, това е номер поред, и имаме бюджетни суми. Освен това имаме реално похарчени пари по съответните дейности. Примерно по първа дейност, тя е определен бюджет от 1500 лева, обаче реално са похарчени 1200. Състоянието следователно е в рамките на бюджета. Надхвърлена сума няма. Обаче оригиналният файл това го няма тук. Те формули тук не са въведени. И аз сега ще ги изтрия да ги направя наново пред вас. Добре, махам го това. Махаме тази формула. Махаме тези формули тук и тази. Окей. Както виждате, това са вече празни клетки. Значи, каква ни е задачата? Искаме да пише дали е в рамките на бюджета или извън бюджета. Ами добре, нека да го направим. Пишем равно, пишем if, зареждаме функцията, натискам Tab и готово. Какъв ни е logical test? Теста? Примерно, може да кажем, проверяваме дали C е по-голямо или клетката C, в нашия случай е C2, дали C2 е по-голяма от B2. Ако е по-голяма, очевидно това е извън бюджета. Ако обаче не е по-голямо, дори да е равно, е в рамките на бюджета. Тоест това логически ни го съобразяваме лесно. И затова какво правим? Ами, примерно ще ги кликам, ще ги цъкам. Ето тук проверяваме дали C2 е по-голямо от... Сега ще го напиша това от B2. Окей, това не е logical test, точка запетайка. И казахме, ако е по-голямо, ще напишем, че това нещо е извън бюджета. А иначе ще напишем в рамките на бюджета. Преминавам на български. Така. Сега когато преминавате между езиците, после, ако курсора, ако не можете да се върне, или натискате Space, или Escape. Клавиша Escape. Microsoft обаче като стандарт е направил да се натиска Space, а пък Escape, по принцип Escape е клавиш за избягване на всичко, така че работи в тази ситуация. Но с Space явно е по-лесно. И аз пиша така, пиша кавички и пиша, че това е извън бюджет. Така ли иска? Да, извън бюджет. Извън бюджета. Затварям кавичките. С този аргумент приключихме. А ако C2 не е по-голямо, следователно, дори да е равно, то е в рамките на бюджета. Следователно, втория аргумент е string, който ще напишем така. В рамките на бюджета. Готово. Затваряме кавичките. Мога да сложа скоба. Сега, тъй като тук е проста ситуацията, аз ако натисна Enter, Excel сам ще сложи за мен. И окей, виждаме, че това е в рамките на бюджета.
Тъй като тук, когато правих логическия тест, тези клетки са относително адресирани, не сме правили абсолютно адресирани. Ако това нещо го дръпнем надолу, ще проработи. Значи имаме извън в рамките на бюджета и 3 тук, които са извън рамките на бюджета. Тоест те го превишават. Това е очевидно. За надхвърлена сума, трябва да проверим дали е в рамките на бюджета или не е, и ако е в надхвърлен бюджета, то от реално похарчените пари да изкараме бюджетните пари, да видим, как ще видим с колко е надхвърлено. Сега ние може да го проверим по два начина. Може да проверим дали е в рамките на бюджета, и ако е в рамките на бюджета да връща 0 с 1, ако е извън рамките, тук ако пише извън бюджета, да връща разликата. Тоест, това, което е в колонка С, вадим за съответния ред, това, което е бюджетната сума в колонка Б. Можем така да го направим, а може отново да повторим, да използваме същата логическа проверка, дали C2 е по-голямо. Сега, честно казано, аз в моя клас там го показах да правим тук проверка за стринга. В учебника е показано със същата проверка, т.е. ето тук дали C2 е по-голямо от B2. Примерно просто за да има някакво разнообразие, нека да го направим с проверка на състоянието. Значи, ако е в рамките на бюджета, ако е извън бюджета, нека да прави изчисление. Обаче, ако не пише извън бюджета, то ако не пише извън бюджета, следователно в рамките на бюджета, и тогава да не прави нищо. Примерно, правим логическа проверка if. Така, но трябва да минем на български. If, зареждам функцията. Какъв ми е logical теста? Казахме, проверяваме дали тази клетка, ето тази D2, е равна на стринга. Сега тук мога да го изпиша, мога да го копирам. Аз не се сетих да го копирам, трябваше предварително да съм го копирал, за да го използвам. Иначе тук ще разваля формулата, трябва отново да я пиша, затова ще го повторя. Но не е добра практика. Имайте предвид, че с copy-paste е нещо, което вие няма да объркате. Пък иначе може да се допусне грешка при писането, така че е добра практика в такива случаи да са с copy-paste, когато се прави сравнение за някакъв стринг, примерно. Окей, значи казахме, че проверяваме дали е, примерно, извън бюджета. И пиша текста извън бюджета. Добре, затварям кавичките. Ако съм го написал правилно, всичко е наред. И ако е извън бюджета, какво следва да направи като първи аргумент? То следва да видя каква е тая разлика. И тя ще бъде от клетката, в случая да ми изчисли, каква е разликата от C2 минус B2. Така, не ги пиша, а ги кликам с мишката, те се зареждат адресите на клетката. Натискам точка и запетайка и сега третия аргумент. Аз предлагам прямо да стои нищо да не пише. Най-лесният начин да направим нищо да не пише и като въведем празен стринг. Празен стринг не е нищо, защото си е нещо, празен стринг. Обаче за нас, визуално, там няма да изпише нищо и изглежда по-добре. Така, затварям скобата, натискам Enter и тъй като на първия ред, тук е в рамките на бюджета, нямам надхвърлена сума, то връща празен стринг, нищо не връща. Но вътре има формула. Ето аз съм кликнал. Ето вижте, ако кликне, формулата си стои тук. Окей? Какво се очаква да направим? Пак работим с относително адресиране, зареждаме, дърпаме надолу и всичко е наред. Тоест, там където е в рамките на бюджета, виждаме, че нямаме надхвърлена сума, а навсякъде където е извън бюджета, е калкулирана, изчислена с колко съответният бюджет е надхвърлен по съответната дейност. Сега тук, що на два пъти? Сме го правили, не знам, може би съм обяснявал на децата нещо, но това е което трябва да се направи тук, в тази задача. Що сме го повтаряли, може би един път съм го правил, да, един път съм го правил по един начин, другия път по другия начин. Сега тук, мисля, че това е съвсем достатъчно. Добре, затваряме го това. Няма да сейвам нищо. Продължаваме с следващата стъпка, да видим каква е тя. Значи бюджета го разгледахме.
колко е надхвърлената сума го разгледахме. И сега преминаваме към вложени if. С вложените if може да правим такива анализи. И сега ще разгледаме такъв прост пример, обаче много поучителен, много смислен. Отваряме някакъв произволен Excel. Между другото, това иска да кажа, че когато отваряте примерно Excel, ето тук, и отваряте някои от тези заредени файлове отстрани, той работи много бързо. Няма значение кой файл. Ще се отвори, мигновено работи. Но той се бави единствено, когато искаме да отворим конкретен файл, примерно ето както тук, избирам някакъв конкретен файл, примерно този файл. Ето вижте как се забавя. И там след малко трябва една папка, като изчисти, съм забелязал, че нещата тръгват. Пак почва да работи мигновено, но явно не е трайно решението. Иначе четах в интернет, те са има десетки възможности, които трябва да се анализират, за да се оправи това нещо. Окей. Значи казахме, че ще отворим един празен документ на Excel и ще анализираме. Какво ще анализираме? Сега ще имаме три опции. Примерно, дадена стойност, ето тук ще напиша, дадено нещо може да е по-малко от 0. Няма значение какво. Нещо може да е по-малко от 0. Вие с това сте съгласни. Дадено нещо може да е по-голямо от 0. И дадено нещо, говоря глупости, в случай става дума за число. Нали? Дадено число може да е или по-малко от 0, или по-голямо от 0, или равно на 0. Общо взето няма други възможности. Т.е. три възможности. Как с функцията if да обработим тези три ситуации? Добре, нека да пробваме. Значи, прямо нека в тази клетка тук пишем някакво число. Няма никакво значение, пише числото 5. И сега да изследваме. Ако тук в тази клетка правим проверка дали дадено число е по-малко от 0, после за по-голямо от 0 и така да може да опише всички стойности, всички варианти. Пиша равно, пиша if, зареждам с tab функцията. Значи logical test, почвам с първа стъпка. Проверявам дали съдържанието на тази клетка не е по-малко от 0. Окей. И ако е по-малко от 0, да ми върне, примерно, тук точка запетайка, какво да ми върне? Втория аргумент е да напиша това, което трябва да върне функцията, което трябва да изпълни и то да се реализира на екрана. Примерно да изпишем отрицателно число. Така да бъде. Значи, нека да връща отрицателно число less than 0. На български ще го пиша. Така, минавам на български. Пишем отрицателно число. Добре, затваряме отрицателно число. Точка запетайка, следващия аргумент. Ако не е отрицателно число, какво може да е? Значи, опцията, имаме три опции. Ако е отрицателно число, т.е. проверката, ако върне, че това нещо е отрицателно число, сирич логическия тест да върне true. То тогава да изпише стринга отрицателно число. Окей, тук добре. Обаче имаме само един аргумент, пък още две възможности. То може да е по-голямо от 0, сирич да е положително число, а може да е 0. Тук идва вече в действие вложени if. Т.е. на местото на третия аргумент нормално, аз ще напиша цяла функция if, нова функция if, която сама по себе си играе ролята на третия аргумент. Т.е. аз тук трябва да напиша if. Добре, зареждаме. Какъв е logical test? Logical test сега да видим дали не е по-голямо от 0. Добре, значи казахме, проверяваме дали съдържанието на тази клетка F10, дали не е по-голямо от 0. Точка запетайка и какво да връща? Ако е по-голямо от 0, да връща, преди малко написахме отрицателно число, сега е нормално да напишем положително число. Положително число. Готови сме. Затваряме кавичките, точка запетайка. Какво да направи, ако не е по-голямо от 0? Забележете сега. Ако то не е по-голямо от 0, може ли да е отрицателно в този момент? В този момент не може, защото проверката за отрицателно е предходна. Тя вече е минала и ако дадено число беше отрицателно,
отдавна резултата ще да се изписал на тук в клетката и въобще нямаше да сме в тая фаза на втория if, на вложения if. Следователно, то не може да е отрицателно число. А положителното число току-що проверката мина. Остава единствена възможност да е 0. И просто, тук за да спазим стила, на български ще напишем 0. Малко смешно звучи нещо. Изглежда. Добре. Затварям скобата, натискам Enter. Някъде съм допуснал някаква сигурно правописна грешка. Така не разбрах какво става. Да, трябвало е 2 скоби да напиша. Сигурно да. Сигурно ме е предложил да ми поправи формулата, като добавя още една скоба. Добре. Какво получихме сега? Числото 5, отговор е положително число. Нека да пробваме сега с минус 5. Какъв отговор очаквате да видите тук? Естествено трябва да видите отрицателно число. Ако е 0, нека да напиша 0, примерно така. И вау! Вместо да изпише думите 0, значи той това ли ми е поправил във формулата? Я да видим. Нещо... Какво бъркахме тук? Значи, първата проверка ми е така, първи аргумент, после тук е следващия и в по-голямото му положително число. Ако не е, да изпише 0. Добре, аз честно казвам, тук не виждам никаква грешка. Защо така се получава? Не е ли просто в момента не внимавам достатъчно? Синтактична грешка не виждам, кавичките съм ги сложил, т.е. това си е стринг. Всичко си е окей. А защо и когато написахме тук 0, цялата работа се развали? Да видим пак. О, боже, аз се пиша на местото на формулата. Извинявам се. Така. Добре. Не разбрах какво става. Защото съм в режим на формула и тук или трябва да натисна Escape или Enter. Ето натискам Escape. Така. И аз пиша 0 на местото на формулата, не на местото на тестовото ни число. Значи пиша тук 0 и ако натиснах Enter, очаквам да изпише стринга 0, думата 0. И то това е направи. Така, сега тук, примерно, какво мога да направя? Искате ли да видим, да пробваме с някакви случайни числа? Примерно, ако напишем в някакъв случайен ред числата между 1 и 10, така, това аз често го ползвам. Значи тук пишем равно, пишем rand. Зареждаме функцията rand between, тя е много такава лесна функция, зареждаме и пиша, нека да взема стойности между 0, не, трябва да има отрицателно, между минус 10 и другото стойност да е 10. Ето всякакви стойности има тук сега. Така. И ще дръпна това надолу. Много такива, за да изкараме някоя нула, но то за късмет никаква нула няма. Да продължа още малко. И толкова проби. Ето тук второто още е 0. Добре. Надолу нито на 0 не мога да изкарам, но това са все пак случайни числа. Повече или по-малко. Добре. Сега и като дръпна, ето вижте как ще ги разпознае и ще върне отговора. Сега обаче, ето тук тая глупост става всеки път момент. Той нали всеки път, когато се презарежда страницата или документа, или в случая страницата, или пък се записва нещо, random between, то преизчислява отново случайните стойности. Затова ще инсъртвам тук един ред. Тези неща ще ги копирам, ето така, и ще ги преместя като стойности. Значи ще направя копии и същите тук ще ги направя като paste, само че като стойности. И сега те тук мога да ги махна, да не ми разваря, така да се каже, да не ми мигат всеки път. Окей. И ето, имам тук някакви абсолютни, абсолютно само казано, защото това са псевдослучайни числа, но няма значение. Имам някакви случайни числа. Тук защо 0? Какво става? Защото вкарах един ред и се измести формулата, да видим, проверката я правим за F10. Тук сме вече на G.
Би трябвало автоматично да се премести формулата, защо не я премести. Добре, няма да спорим с него, просто ще поправим, че това вече сме в колонка G. Окей, тук сме в колонка G, всичко останало е така, би трябвало да се работи сега, да. И сега дърпам надолу формулата. И постигнахме нашия резултат. Примерно мога да поискам да ги центрирам. Или пък по-добре така да направя. Отивам в Alignment и въвеждам отпред на Indent. Той нека да е хоризонтал Alignment, нека да е наляво, обаче да го индентвам с две позиции. Окей. Е така. И така ще са ляво подравнени, пак ще останат ляво подравнени. А това нека си числа, мога да ги сложа, ето те пък мога да ги сложа в средата. Добре. И какво се получава? Където е 8 е положително число, очевидно. Където е минус 9 е отрицателно. Така 0 някъде ще имаме ли късмет или ние загубихме на 0. Добре, аз мога на ръка да направя, че тук ще сложа една 0, тук ще сложа една 0. Ето така, вижте как стана, където е 0, пише 0, където е 0, пише 0. Добре, това беше пример за вложен if. Надявам се, че го разбрахте. Сега един по-реалистичен пример за реална обработка, с който нали, реално ние може да видим нещо полезно. Защото тук все пак учим нещо като как работят се на нещата. Затварям го това. И ще използвам готови данни в учебника. Един файл се казва оценка XLSX. Добре, оценка. Някъде трябва да файла оценка да ми е тук. Окей. Каква е тук идеята? Тук аз съм ги направил, че да го изтрия това. Така, каква е идеята с тези данни? Имаме имена. Допуснем, че това са имена на студенти. Те са се видели на някакъв изпит и имат някакъв резултат. Резултатът им е в точкова система, примерно от до 100. И съответно трябва да направим всеки студент, в зависимост от това колко точки има, да получи някаква оценка. Сега, английската система за оценки и в Америка е така, тя е с A, B, C, D и F. Значи, примерно, пишем така A, надолу пишем B, после така надолу пишем C, надолу A, B, C, D, и N няма, и тук F. Боже, защо? Заради форматировката. Окей. Чакай да махнем. Така най-лесно. Взимаме формата на една празна клетка, формат Painter, кликаме тук и тази клетка стана като всички останали. Тъй като е текст, го премести го направи ляво подравнено. Аз мога да ги сложа по средата. Те са еднакъв размер, така че няма да стои грозно. Окей. И A, когато получиш A, това отговаря на нашото отличен. B, много добър. A, B, C, D, добър. D, на нашото среден отговаря. F е, вижте тук пътя са прескача са E, защото F идва от failed, или нали, че се е провалил на изпита човека. Не го е взел, т.е. отговаря на нашата двойка. И сега има някакви правила. Какви са правилата? Аз ще ги взема тук на готово. Казва се така, ако резултатът е по-голям от 89, то нека оценката да е A. Следователно, за нещо, което е A е когато е по-голямо от 8-9 точки. Добре. Кога е B? Съответно B е по-голямо от 79, обаче не е по-голямо от 89, защото ако беше по-голямо ще да е A. Значи тук е по-голямо от 7-9. Минавам един ред надолу. Тогава C е по-голямо от най-вероятно 69. Да, точно така. 69. D очевидно ще е 59. По-голямо от 59. И F е всяко нещо, което е, предполагам, че е равно или по-малко от 59. Получава D, в противен случай F. Да, значи всяко нещо, което е равно или по-малко на 59. Значи минавам отдолу и пиша по-малко. Пиша
по-малко или равно на 59. Това е идеята. Значи, ако даден резултат е на 89, ние трябва да го филтрираме, един вид да го отсеем и да напишем оценка, примерно в случая 92, очевидно тук трябва да стои оценка A. Съответно, след което да направим проверка за B, да направим проверка за C. И тъй като ние почваме от едната страна и ги караме последователно, ако това го направим с няколко вложени if-а, първият if ще отсее... Чайте да ги подравня малко, като горното. Значи първият if ще отсее... Окей. Това няма да го подравнявам. Ще отсее тези, които са над 89. Втория if вътре, втория вложен if ще отсее над 79 и ще връща оценка B и аналогично надолу. Как реално ще изглежда формулата? Ами нека да я направим. Тук, за да не ни пречи, това ще го отместя малко вдясно и почваме да правим формулата. Значи, равно. Първо казахме, проверяваме дадено нещо дали е по-голямо от 89. Равно на if. Зареждаме с tab функцията. Logical test проверявам дали дадена клетка съдържа стойност по-голямо от 89. If B2 по-голямо от 89, то какво следва да върне? Какво да изпише тук на местото на тая клетка? На местото на формулата? Ами да изпише нашето отличен, по тяхно A. Но тъй като A е character, но всеки character е в същото време и символ, това може би не е много точно, но образно казано е така. Нали, всяка буква може да се счита като... Всеки символ, може да се счита като дума. Все едно дума от един знак, от един символ. Така че, след като всеки символ, нали, е едновременно и може да е дума, то следователно то е стринг. Тогава ние може да го изпишем в тези двойни кавички. Това ще изпиша така. A. Точка запетайка. Какво да връща, ако не е A? Ами продължаваме с проверката. Ние ще влагаме сега много if-ови един на друг. Значи, първо отсяхме всички, които са по-големи от 79, нека да връщат A. Сега ще отсеем всички, които са по-големи от 79. Значи продължаваме с сложен if. Пишем if, с tab го зареждаме и правим проверка дали същата клетка, в случая B2, тая клетка B2, дали тя не е по-голяма от 7,9. Ако тя е по-голяма от 7,9, какво да направи? Ами нека да върне B. Значи в кавички и пишем B, точка запетайка. Какъв е сега следващия трети аргумент на втория if, който е вложен? Ами той какъв е? Продължаваме с проверката. Той трябва да проверява дали не е C. Следователно да проверява дали тая клетка, в нашия случай B2, дали тя пък не съдържа по-голямо от 69. И ако е по-голямо, точка и запетайка, и ако по-голямо от 69, то да изпише C, готово, точка и запетайка. И какво да направим? Кой да е следващия аргумент? Тук нещо ни липсва скоба. B2 по-голямо от 80 и B2. Нещо с скобите не ми харесва. If бъде. На мен ми липсва функцията if. Окей, тук съм пропуснал просто, нали, казахме, че ще правим следващия вложен if. Така, зареждам го този if и logical теста трябва да ми е B2. Дали сега не е по-голямо от 69. Аналогично, точка и запетайка, тогава да връща C в кавички. Ето го C-то. Точка и запетайка. И сега, на следващата стъпка какво да направим? Проверяваме дали пък оценката му не е D. Вижте как вървят вложен. If, зареждаме го if и проверяваме дали клетката B2 не е по-голяма от 59. Така, и ако е по-голяма от 59, точка запетайка, то тогава да върне оценка D. Не, D, точно така, да върне оценка D. В кавички пишем D. Затваряме, точка и запетайка. И какво да върне? Какъв да бъде трети аргумент? Има ли нужда да правим по-нататък проверка? Ние отсяхме A, B, C, D.
Тоест 6, 5, 4, 3. Всички възможни оценки отсяхме. И ако не е, до тук нямаме A или B или C или D, то той студент значи е фейлнал на изпита. И тогава трябва да върнем F, тук край на проверките. Нямаме повече проверки, няма нужда. Просто в този момент пишем кавичка F, и с което приключваме. Сега колко скоби да сложим? Тук се нуждаем, аз виждам 1, 2, 3, 4. 4 скоби трябва да сложим. Интересно, ако натисна сега Enter, дали Excel ще ги сложи само за мен. Тъй като така наречена, тази ситуация е такава straightforward, аз лично допускам, че Excel сам ще ги сложи. Нека да пробваме. Сега натискам Enter, без да ги пишете затварящи скоби. Не можах да позная. Той ми каза, мислех, че сам ще ги сложи, но не. Той ми изписа, че ми липсват тези скоби и ми предложи дали do you want to accept this correction? И yes. И той ги сложи за нас и всичко. Така, окей. И тук остава, пак сме в вариант на относително адресиране, нито един от адресите на клетките не сме го фиксирали. Така че сега като дръпнем, мисля, че това проработи. Наистина е така. Fail е 50, т.е. 56 точки, тук C, B, DD, C, B. Това са оценките. Добре. Тоест, това е една реална ситуация на няколко вложени ифа един в друг, с което изчерпахме и тази тема. Затварям файла. Продължаваме по нашата програмка нататък. Да видим колко време записа. За момента е 41 минути. Това е доста дълго за урок. Дали да продължа с функциите или да го направя във втора част? Може би е по-разумно, само да видим докъде сме стигнали. Значи, изчерпахме с оценка, да, точно така. Точка 2 изчерпахме напълно. И тук трябва да пишем естествено точка 3. Логически функции anti-or. Добре, ще направя отделно видео за тях, за да не става много тежък урок, защото 40 минути вече е достатъчно, сега един учебен час. Ще продължим във втората част на този урок. И ви казвам за момента чао, до следващата част.